Чакай малко. Тя да сетнем тока. Вземи целия. О, е. О, е. О, е. Дай. Съм на работа, просто имам други ангажиментности, брат. Братя, търся си работа. Дай. Динконе, виж какво ми пращат, брат. Сутрин, една нощи. Дай. Другите местни избори, кметски, директно се кандидатства на тази група, няма какво да стане, брат. Ама ние между нас ще се караме сигурно. Кой иска да лапа месото и кой иска кокала. Величко има бая таланти, брат, с стъпа на удра, с кларнета свири. Кажи нещо истинско, брат, само глупости, брат, само глупости в устата. Само или глупости, или секса мислиш. Akdeniz akşamlar bir başka oluyor. Искам да има много яки путки, не такива като бабички-мабички. Тя съм в центъра, как ще взема една палачинка с шоколад и мед и банан. Ох, мамо! Бе, Любов, с какво да дойда? Пеша ли да дойда към Ушчо? Съм на работа, просто имам други ангажиментности, брат. Искам да има много яки путки, не такива като бабички-мабички. Спорна работа на всеки. Братя, ще имаме сериозни мерки от сега нататък тази група.